Аз съм един от водачите на българската борба за свобода през 19 век. Роден съм през 1843 година в Копривщица. Истинското ми име е Гаврил Хлътев. Още от млад се научих да се оправям сам, пътувах, търгувах и опознавах света. Но в сърцето ми винаги гореше мисълта за свободата на България. Бях абаджия и търговец. 10 години кръстосвах Ориента от Смирна, днес Измир, и Цариград до Александрия, Египет. Освен български владея, говорим още 6 езика: турски, гръцки, италиански, полски, румънски и персийски. Когато се включих в подготовката на априлското въстание, разбрах, че това е моят път. Бях избран за главен апостол на четвърти революционен окръг. Създадох прочутата Хвърковата чета. Подвижна въоръжена група, с която обикаляхме селата, вдигахме народа и вдъхвахме кураж на българите да се борят. Аз вярвах, че свободата не се подарява, тя се извоюва. Затова не се поколебах да застана начело и да дам пример. Често казах, че в сърцата на тирана трябва да се посее страх. След разгрома на въстанието бях принуден да се оттегля, но не се предадох. На 12 май 1876 година край река Костина бях предаден и убит. Загинах, но вярвах, че жертвата ми няма да бъде напразна. Бях на 33 години. Днес ме помнят като човек, който дойде отдаде живота си за свободата на България, и ако можех да говоря на бъдещите поколения, бих им казал: свободата е най-голямото богатство. Пазете я и бъдете достойни за нея. Кой съм аз?